several weeks of shows, and when you scan the radio, oh, I hope this song will guide you home. They will see us waving from such great heights. Come down. Стига, ну, чай още не път да тъснем. Хайде, погледна само. Не. Айде, бебче. Че снимаш клип? Стига. Сири, за какво го правиш сега? Може да спея песен. Да, хайде, давай. Да. Зайченце, бел. На румейски искаш ли? Да. Че сега какво пише? Да. На бастък сироник, на бастък томболик, цаткир, цаткир, вас възе, цаткир, цаткир, vostosте. Доринци мутачик, дамки изходи. Ма играй си с камерата. Не за нас кач на бастък вас. Браво! На Армендото. Арменското зайче го взял вълка. Той там вълци няма, му. А? Там вълци няма в тази пустош. Той зайци няма, бе. Може да има тук той някакъв заболен заек. Не искам да се тръгвам. Ми стой тук. Трябва да ходя на училище. Днеска пак не беше. А не бяха да стига. Да, бе. Чакай малко, не снимай много. Не, защо? Какво ще направиш? Чакай. Искам да спри за малко така. Не може. Искам. Аз съм папарак. Моля. Не. Но че сега ще ме раздигнат, ако ще е малко поснимаш. А? Идват двама такива отики и сега ще надигнат. Ти, чай да ги снимате. Ей.